Дами и господа, този поздрав е от Филипина за нейният мъж Тодорин Патрона и за нейните 3 деца Асен, Ангел и Бони. За най-голямата за Филипина, от БГ и нейното семейство, за Ангел и Асен и Боните са и сърцето, за нейните 3 ангелчета и за най-ният скъпоценен съпруг Тодорин Патрона. От беглещите са хората в Плевен, най-мощните валигарми на Филипина. И Тодорин и пак им върви Плевен, и беглещите са хората за съпруга и съпруг, къде много се обичат за Тодорин и Филипина и нейните 3 деца, за Асен, Ангел и Акилича и Бони, патронката от Беглеш. Те са номер 1 в Плевен и околието, те са вълци, нашти коник, те перавен ле. Защото Тодорин Патрона той е човека с лъвското сърце, и да искате като него не може да сте стеи, а щото нямате такова смело сърце. И те са патроните в Плевен, има си всичко, къща, пала и най-красивите деца. Тодорин и Филипина, патронката, и тя държи на Тодорин сърцето, и Ангел, нейният син, той е номер 1. И за нейните 3 деца, за Асен Патрона и Ангел Патрона и Бони, патронката и Филипина, тя е номер 1. Тя е патронката в село Беглеш и околието, и Тодорин Патрона на Плевен и Беглеш. Те са хора